Здравейте, приятели! Аз днес ще ви покажа моят домашен любимец, който е Франклин и е костенурка, червенобуса. И ще ви покажа естествено как да се грижите за него. Изберете си вие колко да е терариума голям. Два пръста трябва да напълните с вода. И е хубаво да имате такава помпа, но аз сега съм я разглобила, понеже ще я почистя. Ето това му е храната, съм насипала мъничко. 2,50 струва, смилени скаритки. А това е за 50 стотинки от обикновен зоомагазин чернодробна храна. Така, хубаво е да имате такова спускало, което да е покрито с камъчета, за да се изкачва костенурката по-улеснено. Да. Когато миете аквариума, трябва да го миете с хладка вода. Къпете костенурката си с топличка вода, естествено. И пълнете аквариума 2 пръста, ето толкова, с нито да е топла, нито да е хладка, така средно, да. Да, това беше от мен. Благодаря ви. Чао!